Волеизявление от жив мъж със собствено име Нургин, син на Ниязи, от родовете Мехмед, Ахмед, Осман и други неизвестни на мен български родове. Правови статус жив човек, суверен, народ, власт по Конституция. Волеизявление, афидевит, удостоверение, обявление за наличието ми между живите човеци. Аз, вечно живът божествена душа, проявена в тяло на мъж с име Нургин, от родова линия по баща Ниязи, съм мъж от плът, кръв и кости, с дух и душа, съвест, съзнание, ум и разум. Създаден съм по воля на подобие на Твореца и между нас няма посредници. Наследник съм на моите деди, наследници на тези земи България, на тази земя България, и упражнявам цялата власт на суверен, дадена ми от Твореца по вселенските кони. По волята на Твореца съм свободен от задължения пред всякакви личности, лица, персони, физически и юридически лица, корпорации и други образования и същности, и указвам, че притежавам всички известни права и свободи на жив и свободен човек, суверен мъж Нургин на земята. Известявам, че както преди, така и сега аз съм жив и от деня на моето раждане нито за момент не съм се губил без вест нито на сушата, нито на морето. Отхвърлям, анулирам, отричам всички договори и оферти, сключени по-рано от мен, както и тези сключени по умълчание и чрез измама, с изключение на изгодните за мен. С това волеявление снемам, отхвърлям и анулирам всички дадени от мен клетви, разтрогвам всички договори, подписани от мен с скрита информация и знания, въвеждайки ме в заблуждение. Личната карта не може да се счита за договор, тъй като скрито от мен в нея е вмъкнато съдържание или структура на юридическо лице, изписано с главни букви, фамилия, име, бащино, както се изписват фирми. Аз, жив човек, мъж Нургин, не се разпознавам в тези документи. Този факт на превръщането ми в частна фирма е скрит от мен, а моят подпис върху личната карта е придобит с измама. Поради това личната карта е само фикция и няма сила на договор. Уведомявам, че ще използвам личната карта само ако е в моя полза и изгода. Аз, жив мъж Нургин, живороден в 02 на месец април 1969
лето на територията на България. Земята, народност, българин, вечно живата божествена душа, проявена в тялото на жив човек, от плът и кръв, кости, дух, съвест, съзнание, ум и разум. Жив мъж, суверен с име Нургин, съм съучредител и бенефициер, изгодополучател на персоната гражданин, физическо лице, юридическо лице, господин, правната фикция Нургин Ниязи Мехмед, на латиница Нургин Ниязи Мехмед, и аз мога да задействам от мое име и от полза тази персона, гражданин, физическо лице, юридическо лице, господин, правна фикция, само тогава, когато е изгодно на мен и е нужно за моя полза. Всяко движимо и недвижимо имущество е регистрирано до сега или бъдеще на персоната гражданин, физическото лице, юридическото лице, господин, правната фикция Нургин Ниязи Мехмед и на латиница Нургин Ниязи Мехмед с единен граждански номер 69040258-4 принадлежи на мен, жив и свободен човек, суверен мъж Нургин. Не се нуждае от вашето опекунство върху мен, моето здраве, моето семейство, моето имущество, всички мои активи. Творецът ме е надарил по право всичко при моето раждане. Творецът дарява на всички при раждането ресурси и земя, разпределени поравно. Властта, дадена ми от Твореца, упражнявам непосредствено по нравственост, съвест и чест, достоинство, доблест и справедливост. Чрез заповеди по въпросите, касаещи моите неотменими права и свободи по рождение, както и свързан с правата и свободите на моето семейство. Заповедите, дадени от мен, се изпълняват незабавно от физически и юридически лица, фирми, корпорации, държавни органи и други неподобни правни образувания и фикции. При неизпълнението им се дължи компенсация за нанесените загуби от всякакъв характер за най-скъпия и невъзстановим ресурс – времето, а в размер на сума, определена от мен в зависимост от даден момент и степента на инфлацията. Оставям за себе си правото да променям единиците и обезвъзмездяване за една минута време. Известявам, че за да се изисква предоставянето на лична карта от мен, удостоверяваща персоната Нургин Ниязи Мехмед и на латиница Нургин Ниязи Мехмед, е нужно да ми бъде предоставен документ за боравене с лични данни от длъжностното лице, служебното лице, което изисква лична карта. Служебното лице, което
иска лична карта за проверка, няма право да я предоставя на трети лица или друга страна. Взаимоотношенията с частни организации се уреждат по силата на офертно-акцентните отношения и договорното право е единственият закон. Аз, жив човек, мъж Нургин, известявам, че ще използвам за идентификация мой авторски документ с авторски автограф, пръстов или пръстов отпечатък от палец на дясната ми ръка. Те са мой авторски идентификатор и служат за самоидентификация и моя интелектуална собственост, както и тази на личната карта. Забранявам използването на моите лични данни, моето изображение, плодовете на моя труд, а също и всички данни, пряко или косвено касаещи мен и живота, здравето ми без изричното ми писмено разрешение. Известявам, че частните корпорации нямат право да заместват държавата, да притежават репресивни органи на държавната власт и да изискват каквото и да е подчинение от мен без подписването на осъзнат договор от двете страни. Аз мога да използвам това волеизявление винаги и на всички места, където и когато ми е нужно. Даденото волеизявление е съставено, написано и автографирано собственоръчно от мен и също с моя интелектуална собственост, както и моя автограф. Забранявам копирането и изработката на данните без мое съгласие, а също така и принуждаването към даване на такова съгласие. Право на тълкуване на даденото волеизявление остава само за автора. За мен вечно живата душа, проявена в тяло на жив човек, мъж Нургин. Нищо от написаното настоящото волеизявление не може да бъде използвано срещу мен за моето минало, настояще и бъдеще. Притежавам неответни божествени свободи, съучредител и бенефициер съм на правната функция Нургин Ниази Мехмед, на латиница Нургин Ниази Мехмед. За всяко посегателство или негативно действие срещу мен и моето семейство, приятели, както всички божествени души, са в сила вселенските космически кони. Настоящото волеизявление, освен в писмен вид, е публикувано официално със свободен достъп в видеоплатформи и социалните мрежи. Настоящото волеизявление е за да послужи на мен пред всички организации, корпорации, юридически лица, физически лица, длъжностни и други служебни лица. Уведомен един, уведомен всички. Всички права и свободи запазени. Волеизявлението е официално
и ретроактивно. Настоящия война написах на 21 май 2025 година. Автограф Нургин. Волеизявлението е до ООН, Ню Йорк, Съединени американски щати, Дружество за ООН България, Министерски съвет, Министерство на вътрешните работи, Министерство на правосъдието. Заявление от жив мъж със собствено име Нургин, син на Ниази от родовете Мехмед, Ахмед и Осман, правови статус човек, народ, суверен, власт по Конституция, до ООН Ню Йорк, Дружеството ООН България, Министерски съвет, Министерство на вътрешните работи, Министерство на правосъдието. Заявление във връзка с това, че социалните страници, профили, канали се явяват официален документ в службите и правоохранителните органи, на основание на което те правят определени заключения и завеждат дела за извършени престъпления публични. Изявявам своята свободна воля за смяна на своя статус от физическо лице на жив мъж Нургин. Това обращение е официално към президент, правителство, Министерство на вътрешните работи, Министерство на правосъдието и другите министерства, прокуратура и съдебни органи, общини, институции, организации, частни корпорации, физически и юридически длъжностни лица. На своята страница официално самолично заявявам, че аз съм жив мъж, човек със собствено име Нургин, с баща Ниази, наследник от родовете Мехмед, Ахмед, Осман и всички мои велики предци, които са неизвестни от мен. Заявявам това, за да се фиксира този факт, че съм жив човек с вечно жива душа, създадена от Твореца и възплатена в човешко тяло, плът, кръв и кости. Човек от мъжки род, а не мъртъв юридическа фикция, лична карта, пластмасова картичка, книжен, бумажен, сламен човек, и да не се отъждествява и слага знак за равенство между документ и жив мъж Нургин. Официално оповестявам тези органи на властта, които се занимават с това, за да регистрират промяната в моя правов статус. Аз съм съучредител, бенефициер и изгодополучател на физическото лице, персоната Нургин Ниази Мехмед, на латиница Нургин Ниази Мехмед, и мога да я задействам, когато и за каквото аз преценя за взаимодействие с системата. С пълно съзнание, разум, воля, самолично заявявам, че аз съм живороден и променен своя статус от мъртва фикция физическо лице Нургин Ниази Мехмед, на латиница Нургин Ниази Мехмед, в статус жив човек, мъж Нургин. Днес, тук и сега, 21 май 2025 година, заявявам това публично, че аз като жив човек, мъж Нургин, се разграничавам от личната карта физическо лице, мъртва фикция, гражданин, господин, персона, и не желая
Забранявам да се поставя знак за равенство и отъждествяване на персоната физическо лице от мен, живия човек, мъж Нургин. Заявлението е официално и ретроактивно. Днес, 21 май 2025 година.